Рафаил, Урил, Салафил, Яхудил и Барфил. Значит, скажи, така е, защото Ил значи Божий. Всичките са Божии, не е случайно. В имената имаме различни значения, някой ден е добре да си поговорим, тъй като и от гръцки, и от латински происход минава през и от старобългарски происход минава към имената. Всеки от нас името му означава нещо. Всеки. Даже и арабите, и турци, и тия, които са там, някои са семитски народи, други не са. Евреите са също семитски народ. Съвсем точно си знаят на кой какво означава името. Ние обаче не знаем по някакви причини. Хубаво е да се поинтересуваме, който желая, но и допълнително може в някакво време, което ни се даде, да си поговорим за имената и колко е важно, когато се именува едно малко детенце, по кой начин, понеже ние знаем, че кръщението му е посвещение на Бога и в древния смисъл свързване в обет с Бога. И посвещение, и същевременно една такава много по-пряка връзка. Още някакъв смисъл има в влагането на името. Защото родители влагат определени надежди. Сферата, която създават за своите деца, създават условия да израсне определена личност, даден характер, който се оформя във времето. И всичко това има значение. Не без смисъл и без значение. По тая причина на много места можем да прочетем различни сведения, но не гледайте астрологически, нумерологически изчисления, тълкования и други подобни. Не ги гледайте тях, защото това са забъркани с сатанински сили различни внушения. Единствено Господ каквото е дал, какъвто смисъл е вложил, а тези сили, за които споменах сега, след като попеем малко, може, ако брат Петър разреши, да поразкажа кой какво означава, кой за какво се грижи. Обикновено знаем само за светия... Даже архангел не е много правилно да казваме. Той е архиангел в смисъл от старшите ангели, но архангел е степен над ангел. Тоест тя е... малко по-висока от обикновен ангел степен и нататък си следват, по тройки са, три тройки степени на ангелите. Тези са, тези седмината, за които стана дума, са най-високо стоящите архиангели, най-старши ангели. Архистратизи, даже им казват, защото те са нещо като маршали пред Господа на неговото воинство. Маршали, разбирате ли, това е най-високата длъжност в службата, в Божията служба. Те обаче са профилирани, специализирани. Един е Божия сила и Божия сияние. Това е Михаил. По-рано е бил Божия сияние и засенчваш ангел Луцифер, който има и още едно име, Сатанаил. Той е бил, считало се, че е най-мощният ангел. Мощта му и много от дарбите не са му отнети, но той е помръкнал много сериозно след като е извършил грехове, особено пък и след като бива изпратен, изгонен от Божието царство и изпратен другаде. Така, да се помолим кратичко и да отидем към Божия прослава и хваление. Господи, Божие свети, сред свети живееш и всички могъщи твои служители със страхопочитание се обръщат към теб. О,
Още повече ние самите трябва да го правим това. С огромно преклонение, внимание и почитание да се обръщаме към Теб. Господи, Свети, Свят Троичен Бог, Бог Отец, Сина Божий Исус Христос Господ и Светия и Животворящ Дух. Святи Божие, святи крепки, святи безсмъртни, помилвай ни. Святи Божие, святи крепки, святи безсмъртни, помилвай нас. Свети Дух, Царю Небесни, Утешителю, Дух на истината, който си навсякъде и всичко изпълваш, съкровище на благата, подателю на живота, дойди и се всели в нас и ни очисти от всякаква сквернота на духа и на плътта. И спаси благи нашите души. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай ни. Святи и Троични Боже, помилуй нас грешните, Господи, очисти греховете ни. Владико, прости беззаконията ни. Свети, посети и изцери немощите ни. Заради Твоето свято име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ето, Господи, стоим пред Теб, малко Твое стадо, и сме дошли тук с мисълта да бъдем заедно с Теб, да чувстваме Твоето присъствие, да очакваме Твоето благословение, очистване, освещение, поръсване с Твоята чудна благодат, за която в много песни пеем и славим и знаем, че са пели нашите предци и са се радвали на тая Твоя благодат. Зарадвай ни и днес, Господи, с такава благодат. И всеки, тръгвайки си от тук, да отнесе частица от тая чудна благодат със себе си, в дома си, в душата си, в духа си, в тялото си. И да се бори да не загуби благодата до следващата среща с Тебе, Боже. Благослови всеки един от нас, дай ни мъдрост, дай ни духовни очи, да вникваме в Твоето Слово, да разбираме Твоите заповеди и най-вече да вършим Твоята свята воля. Отвори устата ни, Господи, да Те прославяме, да възпяваме, възхваляваме все святото Твое име за Твоя прослава, за наше спасение и за живот вечен. Амин. Амин. Thank you.
Ела ти спаса нежно той тъкани, с любов спасение ще ти даде. Yeah.
застанал на пътя с гол меч в ръка.
и се отби от пътя и тръгна по полето. А Балам начина да би ослицата, за да я върне в пътя. И застана ангелът Господен на един тесен път помежду лозята, дето имаше ограда и от едната и от другата страна. Ослицата, като видя ангела Господен, притисна се към оградата, та притисна по оградата ногата на Валама и той начина пак да я би. Ангелът Господен пак отмина и застана в тестината, дето нямаше накъде да се отбие нито надясно, нито наляво. Ослицата, като видя ангела Господен, легна под Валама. Разгневи се Валам и начина да би ослицата си стояга. Тогава Господ отвори устата на ослицата и тя продума на Валама: какво ти стори, та ме биеш ето вече трети път. Валам каза на ослицата: задето се поруга с мене да имах във ръка нож, сега те бих убил. А ослицата каза на Валама: не съм ли аз твоята ослица, която ти яздеше от начало и до днес? Имала ли съм навик тъй да ти правя? Той отговори: не. И отговори Господ, и отвори Господ очите на Валам, и той видя ангела Господен застанал на пътя с гол меч в ръка. Поклони се и падна ничко. И каза му ангелът Господен: защо би ослицата си ето вече три пъти? Аз излезнах да ти попреча, защото пътят ти не е прав пред мене. И ослицата, като ме виждаше, отбиваше се от мене. Ето вече три пъти. А ако да не беше се отбивала от мене, щях да те убия, а не щях да оставя жива. И рече Валам на ангела Господен: съгреших, понеже не знаех, че ти стоиш на пътя пред мене, и тъй, ако това ти е угодно, аз ще се върна. И рече ангелът Господен на Валама: иди с тия люди, само говори това, което аз ще ти казва. И отиде Валам с Валаковите князе. Амин. Така, днес говорим за ангелите и архангелите, защото трябва да ви кажа, че много хора не са наясно. Числа 22 глава, 22 стих. Така бех научен и аз да не вярвам, че има ангели, да не вярвам, че да се молиме само на Исус, само на Бог Отец и толкова. И да не почитаме ангел. Виждате, тук Валам падна и се поклони на ангела. Когато ангела се яви на Авраам, той падна и му се поклони. Когато се яви на Яков, той падна и се поклони на небесното войско. И нашите брати казват: не може да признаваме ангелите, не може, ние не вярваме на ангел. Така бех научен и аз да не почитам богослуженията в православната църква от братята, нали, евангелисти. Един ден, като влезнах и разгледах иконите, стенописите в храм паметника Александър Невски, които са чудесни, много хубави, заставаш пред една икона там на стенописи, виждаш Исус Христос, Кана Галилейска, при другата Исус Христос, благоставя децата, при друга. И всичко това за какво ти говори? За идол или ти говори? Или ти напомня Божието Слово? Или ти напомня Божието Слово? И като обиколих и разгледах всичко, тръгнах си и на вратата си казах: празни работи, празни работи. Некои такава е научил. Обаче през нощта сънувах сън, че всичко това се повтори. Аз слизам по стълбите и казвам: празна работа,
И изведнъж погледнах нагоре и над мене видях един громаден ангел, може би колкото до тавана, държи един меч. Обаче този меч гори, като оксиженова горелка. Нали, да, знаете как заварва така. Така и ги висува. И сложи меча над главата ми и каза: ти защо казваш, че богослужение, извършвано в Божието име, е празна работа? Това беше сънен. И това нещо аз го разказвах, разказвам в църквата. И братята пастири, брат Величко Велев, сина му, другите, ние не вярваме в ангели. Ние не вярваме. Ще прочетем още някои неща от тук, където, а ние не вярвате в ангел. И веднъж Господ ми говори на сън и каза: иди в Подуинската църква и кажи църквата да се моли. Това съм го писал, сигурно сте го чели. Защото на аерогара София се подготвя самолетна катастрофа. Да бъде предотвратена самолетната катастрофа. Аз отидах, свърши службата, но Господ ми каза в сена: един пастир от провинцията, който гони моя верен свидетел Юсуп, ще те прекъсне. Ти го попитай, поемаш ли отговорността върху себе си с това, което ще стане на аерогара София? Отидах аз, но гледам, няма такъв пастир. А Юсуп беше един мюсулманин, биш мюсулманин, турчин ли е, българо му хамедали, не знам, но той беше тежко болен, не можеше да ходи и отива в... и бил е просек, нали? Обаче, вика, един ден Господ затвори сърцата на хората и никой нищо не ми дава. Цял ден, нищо! И тогава, вика, аз изплаках пред Бога и казах: Господи, умирам от глад, имам две деца, умират от глад, какво да направя? И ми дойде мисъл за едни хора, които хората говореха за тях, че са лоши хора. Нали? А те са християни. Но другите хора и казват, те са такива заблудени, те са такива, нали? Как и викаха на вярващите? Сектанти. Сектанти или някакви други. И той казал: абе, да опитам да тропна и на техната врата. Тропна на техната врата Юсуп. И те имали събрание там, заповедани. Човече, седни тука. Не може малко хлеб да ми дадете. Седни тука при нас, ще намерим. Казайката, вика се, развъртя. Умеси една голема погача. Седи тука, стой. Да се помолиме за тебе. Искаш ли Господ да те изцели? Ей, как да не искам, ама как ще ме изцели? Аз съм болен, краката ми не върват, не мога да хода, сакат съм. Тия хора, като се натрупаха над мене, почнаха да се молят, вика: Господ ме посети. И ето ме сега, здрав, прав, в църквата стои и свидетелство. А той пастир му забраняваше да свидетелства. Той беше казал: Господи, ако Господ ме изцели, казал там на хората, ще обикалям България и ще говоря за това, което е направил с мен. И обикаля се от град на град, идваше на Бачукиро, на Водоене, обикаляше всички църкви и свидетелства, кое е станало с него. И сега вика: работа, децата ми работят, семейството ми е, нали, съвсем друг живот. И отидах аз в църквата, няма такъв човек, обаче има ли някой да каже, сряда беше, ставам аз и казвам: сънувах сън, иди в Подуинската църква и кажи: подготвя се катастрофа на аерогара София. Църквата да застане в молитва, да застане и да се моли за тази катастрофа, да не стане тази катастрофа. И тогава
Като казах, той е същия пастир, станал първия ред, беше там до прозорците, не съм го видял. Брат Петре, сяда и няма да се молим за никакви катастрофи. Редът е такъв, ако някой е сънувал сън, ако е видял видение, ако има откровение, първо трябва да се каже на пастира. Пастира да прецени и тогава това откровение да се казва. Какво ще ни плащат разни катастрофи? И става една сестра там от църквата и казва, брата и сестри, по време на църквата, аз видях видение, върви ми с една пътека, такава поляна, вика, брата пастир върви напред, всички сме облечени в бели дрехи и върви ми нагоре, изкачваме по поляната, отиваме към върха. Това беше видението и пастирът казва, такива видения давайте бе, брате бе, е такива, нали, хубави видения, а не такива катастрофи. Обаче аз се стъписах и не го попитах. Като свърши службата, той дойде при мене и казва, трябва да ти обясня някои работи. Виденията и откровенията и пророчествата са за Стария Завет. Ау, викам, за Стария Завет, сигурен. И тогава се сетих. А викам, ти поемаш ли отговорността за това, което ще стане на аерогара София? И той млъкна по пътеката и отиде към Амона. Не каза, че поема. Но след това ме завари при сестра Мара Димова, над Бачкиро, тя живееше отгоре на Савана. Брат Петре, трябва да ти обясня някои работи. Много се заблуждаваш, като вярваш на разни видения, откровения, сънища. Ама викам, чакаме ти, нали си 50-тин пастир? Какво значи 50-тин пастир? Кръстени със Святия Дух. Откровения, видения, говорени езици, тълкуване, ти не ги ли приемаш ти? Абе, приемам ги, ама това видение, откровение, това е за Стария Завет. Добре, викам. И почнах да му изреждам се. Йосиф, сънува сън. Йосифе, вземи жена си Мария. Йосифе, вземи детето и Мария и беги в Египет. Йосифе, тия нещо търсиха живота на детето, измраха, върни се. Разбира се, това е Стария Завет. Ами как ще е Стария Завет? Добре, вика. Ще почнем от Новия Завет. Новия Завет. Новия Завет, вика, започва от кръщението на Господ Исус Христос в реката Йордан. Добре. На 50-ница стана това. Апостол Петър е в затвора. Един ангел му казва, излез и говори тия думи на този благодатен живот. И те се чудеха, когато нали, се появи там на вратата, тая слугината каза, Петър е, те казаха, луда си, къде ще е Петър в затвора. Апостол Павел лежи в затвора, ангела го побутна и каза, ставай. Апостол Павел вижда един македонец, ела да ни помогнеш. И ти изреждам, нали? И сега ви казвам, ето, яви се ангел Господен на Петър в затвора, яви се. На апостол Павел яви се, дигнали го там, повярвали този. И после той мисли, че нали, сънува сън или нещо, или вижда видение. И така, той ме слуша. Цялото откровение на Йоан Богослов в Стария Завет ли или в Новия Завет? Той се ядоса и вика. Абе ти за какъв се мислиш бе? Ама ти не си въобразяваш, че си апостол бе. Аз не си въобразявам, но аз ти казвам, не дей да говориш тука, пред сестра Мара и пред мен тия глупости, че всичко това е за Стария Завет. Но най-страшното е стана, че след няколко дни на аерогара София стана самолетна катастрофа. Загина един мой приятел, Папи,
един мой колега беше ранен. Аз съм го писал този случай. И така, трябва да вярваме и затова Православната църква определила един ден, днешния ден, да се вярва на ангелите, архангелите и ние знаем, нали, от Библията, че има 7 такива чинове архангели и аз вярвам, че всеки човек след кръщението му, след кръщаването на детенцето, запомнете го, Бог поставя ангел Господен към това детенце. И ангелът му казва, неговото приятелче вика, а да отидеме да откраднем там нещо, ангел, не отивай вътре в сърцето му, говори на съвестта му, не отивай там. И затова ви казвам, ние бехме онзи ден при едни много скромни хора, напълниха ми душата тия хора, без никакви претенции, ама вярват так, каквото им се каже. И като се помолихме, небето слезна в дома им. Такова помазание, а от първата дума, Господи! И вярваме, че тия хора са благословени и царени. После вика, като минаваш от тук, отиваш за камарци, минавай по-край нас, моля ти се, отбивай се. Но, казаха, имаме две дечица, ще ги кръстим. Ще ги кръстим. Кръщавайте си децата, защото аз вярвам, че към... Не само аз го вярвам, Исус го казва, бе хора. Гледайте да не презрете некои от тия малките, защото техните ангели гледат лицето на Бог. Техните ангели. Ние не вярваме в ангели. Еми като в какво вярвате тогава? В партията и правителство. Добре, вярвайте и на партията. Ама ако сте християни, вярвайте на думите на Исус. Техните ангели гледат лицето на Бога. Аз съм повярвал първия сън, който сънувах, нали, беше такъв, че се намирам в една тъмна гора. Няма ли кой да ми покаже пътя? Блесна една светлина, стана един ангел на пътя, на пътеката и ми показа да вървя по пътеката. Тръгнах аз по тая пътека, изведе ми той до една река, там падна едно дете в реката и той ме пита, ще спасиш ли това дете? Викам, а тя буйна река така. А викам, аз не мога да плувам, аз се удава, ако влеза да... А пак ти си толкова голем, само да го пресегнеш, ще го спасиш. И той точно така направи. Пела го и ме сложи на... И цеди го така водата и го сложи на брега. Друг случай в моя живот е, веднъж сънувах сън, че отивам на църква в доктор Лом. И съм точно на кръстовището на Раковска и Московска, нали, знаете, има едно площадче там. И намирам се там и изведнъж от небето слизат двама ангели. Грамадни, пак ми казвам, по-малки, не чак до тавана, но може би до гредата така. Двама такива грамадни ангели от небето слизат пред мен. И един ми казва, бехме изпратени в църквата доктор Лонг, за да изцерим болните. Но не можахме да изцерим нито един болен, защото докато ние стояхме в църквата, те през цялото време говореха против православните християни. И затова сега ела с нас, да отидем в църквата Света София и да изцерим болните, които са там. И на другия ден срещам брат Панталей и му разказвам съня. И той се удари по челото и така. Леле, верно е. Кой е верно е, брат? Ами, с нощи вика на църквата доктор Лом,
сестра Мара Вирчева стана и почна да говори против православните християни. И като се юрнаха всички, какви са православните, те са идолопоклони, те се кланят на икони, те се кланят на кръстове, те са такива. През цялото време се говори против православни. А ангелите са били там, за да ги изцерят. И се чудат и викат, оле, не, защо не се получава изцерение? Как се получи изцерение? Отивам аз в неделя, църквата Света София, ама не знам какво да прави към Господи, ето изпълнявам. Вярвам, че ангелите са сега тук. Ама какво да правя? И застанах тази вратата, свърши службата. Дойде една жена и казва, извинявайте, не сме ви виждали в нашата църква, да не сте от провинцията. Викам, не съм от София, съм, но сънувах един сън и разказвам на тая жена сънът. И тя казва, ама вие да не сте ясновидеца от Красно село. Абе, викам, не съм никакъв ясновидец. Сънувах един сън да дойда тук, ангелите ще дойдат и ще ви изцерят. Ле, ама всички сме болни. И оттам отива при свещеника. Това беше сестра Ксения. Отива при свещеника и му казва, той човек има някакво откровение за църквата, може ли да останем след службата при печката, тогава имаше печка с печка, такава се отоплява с въглища. Правите му сметка, кое е било. И той казва, може, но така сил му каза, може, но само при едно условие. Отец Илия, кажи, казаха жените, кажи отец Илия. Той е бил секретар на патриарха по това време. Условието е свекървите да не се оплакват от снахите и снахите да не коментират свекървите. И те, нема, нема, нема. И си замина човек. Седнахме ни около тех, почнаха, той е болен от това, той от това, той от това, той от това. И започна Господ да ги изцерява. Един имаше бюргер на краката, мъж, и цери го Господ. Една жена, не знам кой имаше там, тая жена Ксения ме заведе от тех, майка им парализирана. Доктор Кръстева, вие знаете сигурно от изцеренца, вяра Бога, казала 4-5 дни най-много. Тая жена лежеше парализирана, лицето и маскообразен вид, и не може да си отваря устата. Едната и дъщеря и отваря устата, другата и сипа разни такива пюрета и тя гълта. Така се хранят. Нещо да се занимавате вие с окултизъм, те не са и наясно и с какво става окултизъм. Ами ние, вика, печатиме, вика, такива как се казват тия, хороскопи. Печатиме хороскопи, вика, на, и раздаваме на народа, вика. Викам, как ще печатате хороскопи, бе? Това е, не е християнство. Ама как да не е? Не е християнско това, какви хороскопи? Вашият свещеник не ви ли научил, не знаете ли? Ама не да знаем. Имате ли напечатани много хороскопи? Вика, имам. Айде на балкона сега да ги изгорите. Вие разбирате ли колко е важно послушание? Имат хороскопите, види, леген и ги палят на терасата. И уния се развикаха, пожар ли бе, пожар ли стана, какво стана? Нема пожар, нема пожар. Изгориха хороскопите. Помолихме си ние за майка им. Отивам аз пак в Света София на църква. Те търчат вече, но търчат срещу мен. И се ухилили, а пак докторката беше казала, че 3-4 дни, нали, тя ще умре. А аз заминах за село и се връщам след една седмица. И си мисля, че майка ми е умрала. А те тичат и се ухилили. Какво викам, става бе, майка ми умира, какво се хили? Нема да умира! Майка ни, Бог е и цари. Идвай да я видиш.
Отивам аз, вона на четвъртия етаж живее там от мал. Вратата се отваря, тя стои на вратата. Освен това, беше паднала от кревата си и чупила тазобедър на кол. И лекарите казаха, тя умира, какво ще мъчим, сега да я караме. Пирогов, тия бърза помощ, казва, тя умира, ще я режем и там, тя ще умре на... И тогава доктор Кръстева, като видя това и царели на Здравка Петрова, ми извика, ето къде живеят на един блок, на Христоботе, да, на Христоботе. И ми обяснява, това, което е станало с Здравка Петрова, за медицината е невъзможно. Тя беше напълно парализирана. Имаше цялата и нервна система е мъртва и голяма част от мозъка, клетките в мозъка са мъртви. Не е възможно по никакъв начин да бъде изцерена. Това е чудо. Викам, вие вярвате ли в Бога? Ами вярваме и ходим от време на една църква. А Евангелие имате ли? А, имаме едно Евангелие. Донеси ми някакво такова Евангелие. Викам, аз ще ви прочета нещо тук за мъртвия Лазар. А, знаеме за възкресението на Лазар, роден Лазар е възкреснал. Доктор Кръстева, Лазар е от 4 дни в гроба и вече мерише. Колко негови клетки още са живи? Колко мозъчни клетки са живи? Цялата нервна система жива ли е или не е жива? Мъртва е. Ама Господ каза само една дума. Лазар е, излез вън. И Лазар стана. Колко кръвни клетки бяха живи, кръвта беше станала на вода. Лазар е, излез вън. Артериите, вените се напълниха с кръв. От една дума. Какво искаш да кажеш? Искам да кажа, че това е Бог. Това, което е станало с вас, Владка, с Здравка, го извършил Бог, не Петър Велев. Аз не мога да произведа ни нервни, ни мозъчни клетки, нищо не мога да направя. Аз само се помолих, Господи, смили се за тая жена, помилвай. Ама какво е станало? Ами ангелите са го направили. Амин. Тия двама ангели са го направили. Те са се докоснали и Здравка. Помолих се, а пак дъщеря им Ксения беше с ошипен целия гръбнак и рамените стави артрит. И лекарите казали, много късно си дошла. Помолих се и за нея тя оздравяла. А другата и дъщеря постоянно главобоя, медицинска сестра беше. Снежана, помолихме се за главата и главоболието и чезна. Имаше една сестра Парасхева, беше, ако не се лъжа, а краката й бяха оттекли, диабетни имаше и тя отърва. Аз не мога да ви кажа колко хора в църквата Света Слове бяха изцелени. Тогава тия три сестри, заедно с майка си, отиват при архимандрит Серафим Алексиев. И той знае, нали, те са изповядали при него и като ги вижда здрави и прави, каза, какво е станало, бе? Какво е станало? И дойде, вика един човек в църквата и каза, че е сънувал някакъв сън, ангели са му казали да дойдат в църквата и тия ангели да изцеляват болните от Света София. Той човек няма да го поздравяват. Той не е от Бога. Той човек не е от Бога. Няма да го поздравяват. Защото не е станало Света София, не е станало в Руската църква, сигурно от Света София. Не знам. Нищо. Какво да правим, брат Петър? Ами като не ме поздравяват, мен няма да ме боли.
И се бойте ви гора, мен нема да ме боли, ако вие минете покрай мене, не ме поздравяват. Ама как да не те поздравяваме, бе? Защо да не те поздравяваме, бе? Това си е ваш проблем. Ако искате ме поздравявате. И по едно време седне се усмихте и вика. Абе, ще те поздравяваме, ама на него нема да му казвам. За да не имаме проблем. Но нещо друго стана, валеше дъжд като бех при доктор Кръстева и нейния мъж. Аз бех отишъл без чадър и плискаше голем дъжд и той дойде с мене да ме изпрати до спирката с чадъра и по пътя ми каза: Петре, аз съм служител на Държавна сигурност, аз съм офицер от Държавна сигурност. Имам да ти кажа нещо, но това не го казва и не никой. Абсолютно във всички църкви, православни, католически, евангелски, имаме скрити камери. Всичко се слуша и се снима. И се снима. Затова, моля ти се, внимавай какво говориш вътре в църквите. Навънка, на, там на поляната не се притесняваш, но в църквата по-малко говори. И така, ето, виждате, не ми го казва пастира, а ми го казва човек от Държавна сигурност. И когато минаха новите, нали, времена, ето го свидетеля, който разболя се един от пастирите, рак, и той му казва: брат Петър, се моли за тебе, обаче ако си го предавал, трябва да се покаеш. И той му донесе устройството. Това устройство, той ме канеше често от тех на гости, е слагал под масата, го е залепал отдолу и ме е записал ми разговорите и тия разговори са отивали в Държавна сигурност, отивали си. Но аз съм си говорил това, което пред вас говоря. Нали, това съм говорил. И какво са нас с тая... Върна ли му това устройство? А, фърли го. А? Изхвърли го. Той ми ги даде устройствата и аз ти ги показах. Ти ми го показа. И ги изхвърли. Разбирате ли какво е ставало? Ние не сме притеснявали християните. Ние нищо не сме. Следели сте ли? Но мисълта ми е за ангелите. Нека да си спомним колко много неща има в Библията и колко пъти се явяваха ангели на Гедеон, на Самсон, на майка му. Нали се яви ангел Господен, няма да пиеш вино и цикър и се падиш от всичко нечисто. Важно ли е да се пазиме от всичко нечисто? И тук в Новия Завет няма нечисто. Който има нещо за нечисто, то за него е нечисто. Не е така. И знаете какво стана с Самсон. А защо стана така? Защото не послуша майка си и баща си. Да не си взима какво? Жена филистинка. Да не си взима сега същото, се получава със синове и дъщери, които не искат да слуша баща си и майка си, искат да се жени за невярваща жена. Или за невярващ мъж. И не слуша баща си, не слуша майка. Е, ще стане това, което стана със Самсон. И ангелите се явяваха и продължават да се явяват и сега. И ние вярваме, че ония хора, за които Господ иска да ги ръководи, им праща ангела. И вярваме, че тия ангели ни пазят. Когато тръгнах за... Нали, ме командироваха в Чили и една сестра каза: о, виждам една катастрофа, страшна катастрофа, вика. Не отивай, брат Петре. И аз се помолих: Господи, да отивам ли? И сънувам сън, че пътувам. И над която държава пътуваме, пътуваме над Франция, френска музика, пътуваме над Испания, испанска музика, пътуваме над Африка, африкански такива мелодии. Качех се в самолета,
от лявата страна бех седнал, гледах на крилото и от време на време една звезда. Трък, так една светлина, светка, за да ми каже, тук съм, ангела е на крилото, не се притеснях. Но това откровение на сестрата също беше верно. Имаше катастрофа, която стана на връщане и беше ми изкроил дявола, аз да пътувам с този самолет и натискаха там посланника, той е търговския представител, да остана за следващия самолет. И аз се помолих, Господи, да остана ли за следващия самолет? И сънувах сън от небето. Обаче в небето виждам една само корона, нищо друго. Една корона, златна, голема корона и от нея глад. Веднага се връщах в България. И аз им казах, връщам се в България. Ама не остави, тук тия ще купат, не ме интересуват какво ще купат, аз се връщам в България. Следващия самолет излита от Каракас и жителите на Каракас така са, града е така на един като на хълм, така че се вижда океана, виждат в океана самолета на Ешпар, пада и всички пътници и екипаж загиват. Катастрофата на сестрата е вярна, обаче ангела казва, веднага се върви в България. Веднага се връща и България. И затова трябва да сме покорни на Божиите откровения, на небесните видения, за да оцеляваме. А не да постъпваме обратно на това, което каже Господ и после сега пищат някои сестри. Господ казва, не отивай там, тя отива. Не отивай там, той отива. И после вика, защо? Защо така стана? Ами защото не послуша. Господ те предупреди. Господ те предупреди. И в Стария Завет, и в Новия Завет има много случаи, където Господ е пращал ангелите си, за да избави своите служители, да избави своите слуги. И аз вярвам, че тук е пълно с ангели. Всеки един от нас има ангел. И той ангел го води и го пази да не се препъва. И му внушава. Нямаш работа там. Не отивай на дискотека на момчето. Той обаче ви, трябва да отида да видя какво става там, на дискотека. Не отивай на това събрание на антихристи, където хулят Бога, където ругаят Бога. Ангелът не може да насила да те накара, но може да ти подсушне. И кога ангела на човека е силен? Когато се пази от грех. Това е. Пази се от греха, ангелът е силен. Задържва в греха, ангела плаче, а дявола се усилва. Ами да прочетем още някое свидетелство. И ние легната заспа под хвойната. И ето ангел се докосна до него и му каза, стани, я ще пи Илия. Погледна и ето това главето му печена питка и стомна вода. Той хапна пиена и пак заспа. Ангел Господен се върна. Повторно, докосна се до него и каза, стани, я ще пи. Понеже те чака дълъг път, той стана хапна и пина. И като се подкрепи с тая храна, вървя 40 дни и 40 нощи по Божията планина. Представете си, 40 дни и 40 нощи. Трето царе, 19 глава. Така, отново за вече прочетеме сега. Ние ще четеме следващия път за явяването на ангелите, на Дева Мария и на другите жени, когато Исус беше възкръснал. Ето ангел Господен застана и светлина блесна в тъмницата. Ангелът побутна Петра в хълбока, събуди го и рече, стани скоро. И веригите паднаха от ръцете му.
Тогава ангелът му рече, опаши се, обуй се обущата. Така той направи. После му казва, облечи дрехата си и върви след мене. Петър излезе и вървеше след него и не знаеше, че това, що прави ангелът е истина, мисли си, че гледа видени. Като минаха първата и втората стража, дойдоха до железната врата, която водеха за града и които им се отвориха сами. Те излетоха и преминаха една улица и тотчас ангелът отстъпи от тях. Около 9 час през деня той видя явно във видение ангел Божий, който влезе при него и му рече, Корнилие, а той се вгледа в него и оплашен, казва, какво, Господи? Ангелът му говори, твоите молитви и милостини възлязоха за спомен пред Бога. И сега прати човеци в Иопия и повикай Симона, наречен Петър. Той е на гости у някой си у смърт Симона, която къща се намира при морето. Той ще ти каже думи, чрез които ще се спасиш ти, целият ти дом. Догледаха към небето, когато се той възнасяше, ето застанаха пред тях двама мъже в бели дрехи и рекоха, мъже галилейци, какво стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас, от небеса ще дойде по същия начин, както го видяхте, се отива на небето. На Филипа ангел Господен каза, стани и тръгни към юг по пътя, който води от Йерусалим за Газа и който е пуст. И знаете какво се стана там срещна. Добре, ще се молим сега. Имам тук един списък, имаме бележки. Да се молим на Бога за моята поплод сестра Цветанка, която изпадва в депресия за древни житейски проблеми, защото не стои на канарата Исус Христос. Бог да промисли най-доброто за нея сестра Ферка. Амин. За квартира. За квартира ще се молим. Да, ще оставим на квартирата си. Също. Така ще се помолим за моя приятел и брат Иван от Герман, който е в кадовта критично състояние, паднал е на улицата. Оказва се, че едната му артерия, която захранва така мозъка, е напълно запушена 100%, а другата около 50%. Явно оттам идва проблемите в мозъка. Това за човек е невъзможно, но за Бога всичко е възможно. Така ще се помолим, за това е мой приятел и брат. Той ме заведе на доктор Лов за първи път. Той работеше в моята бригада, заедно работехме дълго време, сме били приятели, но по едно време нещо не се разбирахме и той дори последния път ми каза, аз съм говорил каза там негативно и нещо против тебе, защото ти си казал, че не те плаши от дявола, нито с цялата му сатанинска сила. Нещо аз не си помня да съм го казал, но може да съм казал, нали, пастер ми каза, брат Петър, внимавай, защото дявола има 6000 годишна практика века и не може да ми надхитриш. Викам, не имам намерение да ти надхитам дявола. Аз само ти казвам, че мой Господ е по-силен от твоя дявол. И той вика, дявола не е Боя, ви що го рекламираш? Какво ми го рекламираш, че е толкова силен? Нали? Наистина, ако Господ отстъпи от нас, толкова ни мрази, че веднага ще ни изтреби. Той ще изтреби цялата звяша.
И така, ще се молим за Виолета. Една братовчетка на един наш друг брат Иван, която е в чужбина и постоянно оттам се обаждат, че прави разни порази, Господа се смири над нея. Ще се молим за Петрана с изкривен гръбначен стълб. Виж какво нещо е, ние ходихме в Къщеряй. Нали, виж какво става, като ходихме овен ден пред тия хора и когато са съгласни всичко, ние им казваме да изцелят само, да изгорят само тих, които не са християнски. Обаче си едно и каза на тази жена, вика всички тия, които де да знам кой имам тия, всичко ще изгориме. Само и само майка ни да оживее, да оздраве. А другите, а нейната дъщеря вика не, дисковете, касетите, не, не може. Викам, искаш ли да оздраве? Искам. Изгори ги? Не, няма да ги. И сега постоянно се обаждат да се молим. И ще се молим, ама тя трябва да ги изгори тия. Разберете ме, не може да държите си дявола в къщата си и да искате благословение. Костя, много тежко състояние, брат на София. Светомир и Снежана, да се молим за дете. Манол и семейството му от Вакарел за благословение. Малко ще постоите прави и аз ще постоя. Кристина на Розалия, да се молим за Кристина, има отравени, че в нейния род е извършено убийство. Не казваме, че Розалия убила човек, но е възможно баща и дядо и да извърши проявата е невинна кръв. И тая кръв бихте за отмъщение. Да се помолим за Мирослав, има отоци около болното място. Да се помолим за сестра Розалия и Криси. Розалия, нека да се моли и да вика Господи цар Давид, о, освободи ме от кръвлина Господи. Има кръвлина върху това дете. Има извършено убийство в нейния род. Такова откровение. Хората се моли за нея миналата събота, целият ден. Криси не гъкна, не се обажда. Да, да. Други съботи, крака излиза, пищи. Явно тая молитва на тия хора. Господ, но Господ открива. Сега майка и трябва да направи това отричане. Отричам се, Господи, моя род от делата на баща ми, на дядо ми, на прадядо ми, до десета рода, на баба ми, на прабабите ми, ако са извършени убийства, имайте преди, че и абортите са убийства. Така че, но специално за Криси, се дава, че има извършено убийство на невинен човек. Сестра Хилда и Йосиф, за сестрите и братята, които пътуват в Израел. Господ да бъде с тях там в Израел. Не можеха да се свържат помежду си, да занесат помазания потник. Не са се свързали. Да. Еми, тя трябва да ги чака на летището там. Господ да се смири. И така, този списък Господ го знае, няма да го повтаряме. И се молим едни за други. Дай ги не тия. Христо, Бахто го срещам, да го наблюдим на много пръзвито. Не е добре. За Христо го виждам. Христо. Да ни опази Господ от война и кръвопролитие. Да ни опази Господ от война и кръвопролитие в България. Амин. Ние да имаме мъдростта. Ние, Господи, молим се за тези хора, които ги прочетахме и за тези, които не сме ги прочели. Тук има
цял списък, ти ги знаеш, много пъти сме ги представили пред тебе, но сега те молим особено за тия особени нужди. Молим ти за Иван и Герман, брат Иван. Господи, нормализирай обмяната на веществата, поросяването на мозъка, премахни от лъртежа, очисти Господи артериите и вените, мощни силенци. Господи, ти възкресяваш мъртви и затова те молиме, възстанови го и цели го, да бъде здрав и да помага на децата си. Господи, молиме те за брат Мирослав. Има отеци около болното място, не знаеме причината. Благодариме ти за това, че ти даде откровение за негов грех, той призна и изповяда греха си. И ти казваш, ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ако върху него има наследствена обремененост, също те молиме, унищожи я, ако има клетви, заклинания и други сатанински дела, молиме те да ги разсипеш, да ги разрушиш. А мястото на отоците в кръка му да спадне и да се нормализира. И цели го и помилвай го, Господи. Мили се за брат Мирослав. Моля те, Господи, когато лежи болен сега, му припомни, ако има грехове от малко дете до днеска, да си спомня, да изповяда, помирния договор да се отрича и ти си верен, защото си казал, ако от сърце неформално некои се покая и изповяда греховете, ще бъде изцелен от всяка болест и от рака. Молиме те, смили си за Христина, смили си за Розалия. Помогни на Розалия от сърце да се покая и тя за наследствената обремененост от нейния род, от рода на мъжа й. Не знаем откъде е това проклятие, но те молиме, дай спасително покаяние. Молиме те за Йосифа в Израел, Господи. Молиме те за този човек. Ето, ние сме свидетели на колко души ти цари, след като получиха инсулт. Чухме онзи ден за една стара. Два инсулта е прави, пак е здрава и пак е добре. Молиме те, брат Георги беше изцелен. От Герман беше изцелен и брат от инсулт. Молиме те за Йосиф, Господи. Изцели го, възстанови го и цели. Лявото му око, лявата ръка и левия крак. Амин. Да бъдат нормални, да се движи, да се радва на добро здраве. Помогни на сестрите да намерят Хилда, да се срещнат по някакъв начин. И този постник, върху който сме се молили и вярваме, че той е осветен, да бъде облечен от Йосиф и той да бъде изцелен. За слава Божия! Помилвай, Господи, и спаси всички Твои люди. Молиме те за тези дрехи, молиме те за Христо. Срещни го! Срещни го, пази го, обърни го към себе си, Господи, да не го завлече. Лукавия в света, ние знаем, че света ще го измами и ще го изложи. Молиме те също, Господи, за брат Владимир, съвършено здраве и съвършено изцеление на духа, душата и тялото му. Молиме те за брат Димчо, благодариме ти, че се разкриват нещата за проблемите му и цели го. Молиме те и за моите крака, да мога да стоя отново по 2-3 часа до амона, макар на тая възраст, благодаря ти. Молиме те за всички твои люди, молиме те за тия, които ни хулят, които лъжат и ни клеветят. Молиме те да ни опазиш, Господи. Амин. Да не се отклоним от ереси, различни лъжливи учения. Се проповядват сега по телевизии, навсякъде и хората летат. Молиме те, опази особено тия, които вече
Ти ги записал в книгата на вечния живот. Молиме Ти за Мартин, Господи, на Фичето сина и да дойде на себе си и да се опомни, да се кръсти и да стане християнин и да напусне тая източна лъжа. Молиме Ти за сестра Райна и за нейните синове. Молиме Ти за Господи и за сестра Цецка и за нейните синове. За Иво Те молиме, Боже, освободи го от алкохола. Разбърчи го от демона на алкохола и на цигарите. Милост, Господи, за Антоанет, спази го да не залети и да не се удави некъде в... Иска той да си намери съпруга да се ожени. Срещи го с вярващо му жена, Господи, с вярващо момиче. Не благоволяваш в това да се женат Твоите синове и дъщери за невярващи жени и мъже. Моля Те, промисли за него. Благослови, брат Васил, благослови. Павел и Теодора, укрепи здравето и силите им. Сине Давидо, смили се да дома на сестра Поли, майка и баща и мъжа и брати, племеника и молемите, Господи, за сестра Мари, за Яков, нейния син, помогни му да се намери другарка, верна другарка в живота и да създаде семейство, милост за малката бойка, промисли за работа и дай пълно и съвършено очистване и изцеление. И освобождение от всички тия книги атеистични, да ги свърне от дома си, благослови брат Иван и неговия дом, брат Тодор и неговата сестра Семенушка, Господи, молиме Те за брат Панталей, има проблеми, моля Те да изцериш, да го изцериш, защото страда от безсъние напоследък, не знаем откъде идва това безсъние. Помоги му, Господи, и му дай покоен сън. Амин. Молиме Те за сестра Верка, за нейния дом, за Панчо и неговия дом. Милост, Господи. За всеки един от нас. Милост. Молиме Те за брат Юли, за баща му, дядо му и цели. Сине Давидо, моля Те за сестра Юлиана и Кирил, благослови ги и помилвай ги. И като благослови и помилвай всички тях, помилвай, моля Те, и моята сестра. Амин. И я освободи от това да не ми говори, всеки път се обажда и аз трябва да си отивам, а стига ми толкова, 93 години, не и стигат, може ти да кога кажеш, може и 103 години да живее, това е твоя работа. Затова те моля да я освободиш от това вношение, че трябва да си отиде. Няма да си отива, Господи, дръжи и цели крака и да може да самослужва. Молиме Те, Господи, за сестра Нора, за майка и за баща и за проблеми си в този дом. Господи, опази ги. Милост, Господи, за всички Твои люди, молиме Те за събранието в на Солонска. Опази ни, Господи, от провокатори, от лъже христи, лъже брате, лъже сестри, които вдигат скандали там или пречат на нормалното служение. Молиме Те, Господи, да настане страх, със страх и трепет да стои пред Теб. Молиме Те, прати ангелите си да пазят вратите на всички църкви православни, евангелски, католически, слава да бъде нещата си. Молиме Те за мир над България, мир над София. Изпрати Твоите ангели, Господи. Десетки милиарди ангели, изпрати ангелите си над България и пази небето на България. Никаква ракета, никаква бомба, никаква самолета не може да мине с Мартина в Мария на България. Пращай ангели си, ти ги връщай назад. Слава да бъде има. Алилуя! Благодарим Ти, Господи, че ще опазиш тая наша малка България.
Моля те, Господи, пращай ангелите си да ни избавят, когато ни кроят капани и враговете. Посрамвай техните намерения. Всички ония, които ни копаят ями, да падат в ямите, както е писано в Словото Божие. Така пише, който копае яма, ще падне сам в нея. Молиме те, Господи, тие, които кроят зли намерения, изобретателите на то, разруши намерението. Амин. И извади и опази твоите чада от всякакво зло. Молиме ти за нашите българи, за народните, пръснати по целия свят. Само в тия чужди страни, те са странници в чужди страни, имат нужда от помощ. Затова те молиме, помагай им, Господи. Пращай и ангелите си да им помагат, да ги избавят, да ги валят. Амин. Спасявай ги, Господи, и помагай им слава да бъде името ти. Господи, сега призоваме Твоето присъствие и Души Святи на това място. Алелуя! Амин. Ние знаем, Исус, че където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти си там посред нас. Слава Тебе, благодарим Ти, че си дошъл посред нас със Твоя Дух. Души Святи, сега те молиме, да изпълни с огъня и силата си всеки един от присъстващите на това място. Изпълни ги с силата си, Души Святи. Изпълни ги, посетили с огъня си, Души Святи. Изпълни с силата си, слава да бъде името ти. Смени през сърцата ни, очисти сърцата ни, и през главите ни, Господи, цели ни, слава да бъде името ти, и церявай, и премахвай, и главоболие, и церявай, и церявай очи, и церявай очи, и церявай кости, стави, жили, мускули, и церявай пели дробове, и церявай черни дробове, и церявай лъчки, топявай камъни в лъчките, в бъбриците, и церявай бъбрици, и церявай меритали. Алилуя, слава на Боге на Господи! И церявай от нервно-психични заболявания. И церявай от тумари, от раци. Слава да бъде на името ти, алилуя! Молиме те за сестра Иванка, пълно и съвършено изцеление. Нито една ракова клетка повече да нема, Господи, слава Тебе. За да се чудят лекарите, Господи, това, което Ти си извършил вече в тази сестра. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, свята Тройце. Отче Святи и Праведни, сега желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Я вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина в светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъборен, единосъщ.
отца изхожда, кому се поклоняваме и славим, наравно с отца и сина си, и който е говорил чрез пророците, една свята, селеска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, всяка възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете и... Тази сестра се казва Юли, която предложи нужда за квартира, че иска да я гонят. А те? Да се поводят и имаме квартира. Еми, аз се помолих за квартира, общо за квартира. Добре и за нея. Юли. Юли се казва, да. Господи, молим се за сестра Юлия да промисли. Студено е, зима е, сега. Молим се, Господи, да не я изпадат от квартирата, да му покажат милост, да вмести се в нейния живот. Подари, Господи, пълно спасително покаяние, ако е съгрешила срещу тия хора, които я гонат, или нещо извършила грех против тебе, дай спасително покаяние да изповяда греховете си, да ги остави и ти се мощен и силен да я защитиш. Защити я, Господи. Помилуй я, Господи. Понеже си много милостив и много жалостив, тази жена да не отиде на улицата, моля те, промени решението и да не бъде изхвърлена на улицата. Амин. Амин. Искам да ви предупредя нещо. Брака между вярващ и невярващ е изключително опасен, не за друго, защото в един момент се случва така, че дявола толкова жестоко се ожесточава, че може да се стигне до нараняване и неща, върху християнина, защото самият човек, невярващ, така се ожесточава заради това, че той не може да победи, понеже Господ е силен и защитава партньора. А и нещо друго. Много скоро след започване на брака, просто двамата души почват да нямат какво да си говорят, защото християнина вярва в Бога, а другия човек вярва в света и просто няма теми за разговор. Темите им са различни за разговор. Абсолютно, световете им са различни и става страшно. Въобще, даже вие трябва да изпитате този човек, който дори да казва, че е християнин, трябва да се проверят взаимно. Дали наистина са християни или са някакви суеверници или някакви други. Сключването на брак е много сериозно и отговорно мероприятие. Казвам ви го от опит. 32 годишен опит имам. Така за... Другите нямате. Така за Христос. Значи виждам го да кара състезателен мотор. Христо на панталей. Да. Състезателен мотор кара. За Мирослав това, че е получил отток на мястото, отока може да се получи вследствие на третиране с химиотерапията и с лъчетерапията. Значи за Мирослав виждам един американски полицай, който стои до автомобила си. За тебе, брат Петре, виждам понякога на парадите, тия военните или в кралската свита има конници, които предвождат парада. И виждам такъв един бял конник с бял кон. За Иво. Значи трябва да има безпрекословна вяра, християнска и силна воля да се откаже от пороците. Откъде силна воля, той ме парализирал това дух. Ими, да. Зам това не да се върне в църква. Молитва. Абе, покани го да дойде тук, а да се молим. Следващия вторник, кажи му, айде бе, ела там, нема нищо страшно. Той нали не е, той вярва в Бога. Еми,
И за нищо няма да го презрем, нищо може да, да е пиян. Дори да е пиян, пак се помолим за него. За да може да му даде Господ сила. Защото сам не може, ние трябва да се молим. И е, в такива моменти се показва църквата. Божията любов. Църквата. Еми, да, е, за това църквата имаше един брат, каза, молил се, той пости по 7 дена, по 5 дена, по 6 дена и Господ му проговорил и казал, не се бори сам, търси помощта на църквата. Защото, нали, търси помощта на църквата. Същото го каза и брат Пламен на времето и той така ще направи, иначе ще направи. Обаче Господ му казал, за какво са дадени дарбите на, на тая църква? На църквата за кой са дадени дарбите? Ако може всеки сам да се оправи, нали на един е дадено едно, на друго, на трети, трето, на, за да може всички, нали, да си помагаме един на други. Всички ръце ли, всичко ръце ли е в организъм, всичко крака ли, всичко очи ли, нали, и за това едни и други да си помагат. Търсете помощта на църквата. Така, и за Конгрешанската църква, на входа на Конгрешанската църква има двама войни, които държат, те не са като щикове, ами ни такива... Алебард. Да. Алебард. Алебард. По един алебард държат и стоят отляво и отдясно на входа на църквата, Конгрешанската. Бог да ви благослови. Амин. Има ли друг някой? Нещо. Кажи, брат. Едни семена в началото на Отче наш. Да. Семена в една дървена такава като поднос, но на него има редове. И в някои от редовете като кътлица, не чисти семена, чисти семена. Нещо друго има. В някои редове от семена. От семената. Еми, се се по църквите не само жито, но и къплица. Ето, видите. Няма какво да се чудим. Сега се работи, подигравки с свещеници, подигравки с католици, подигравки с... Не може да съдите никой. Един така служи на Бога и Бог го приема. Един се клана на изток и Бог го приема. Оня на запад и Бог го приема. Тя дойде у нас. Един брат и казва, абе, спиш ли спокойно? Викам, спа. Теменушке, чуй за Панчо. Спиш ли, вика, спокойно, час нощно време не мога да спа. И някой му казал там, доктор, как лежиш? Как ти е леглото? Викам, едното ми легло, главата ми е на запад, краката на изток. Другото е обратно. Главата ми е на изток, краката на запад. Другото е пак главата на север, краката. И на кое легло легна, се си спа. Значи не е от това на изток, на запад. Обаче те нещо мислят, нещо учените, че има голямо значение как ви е леглото. Когато става въпрос за погребение, знаете, не погребението, православните, главата на запад, краката на изток. Католиците обратно. Но то няма никакво значение. Но Бог приема един и други. Така. Днешния ден се отбелязва и свети митрополит Борис. Днешния ден? Днешния. Той е роден в този ден. Роден в този ден и е убит в този ден. Убит в същия ден. О, да. Митрополит Борис. Ами нещо искаше Юлиан да каже, за това ли? За същото? Еми вижте какво сега това, това което аз знам за този митрополит Борис, той е много благословен, много Господ го е надарил, но извършил е много верни, добри неща в там тая неговата епархия. Подготвил е много младежи да станат свещеници, въвел е вероучение, един ред е имало към свещениците, какви да бъдат,
какви свещеници да... Нали, аз ви казах миналия път, че професор Денев, но бехме приятели. Ходехме на гости от време на време, молехме се. И му казах, че мисля да кандидатствам за Духовната академия, то ви казах, те приемем. Защо? Защото нямаш видими пороци. А как видими пороци? И това ви. Или трябва да пиеш, или да пушиш, или да ходиш по жени, или да играеш комара, или нещо, нещо да имаш някакъв порок, за да може да те фане там държавна сигурност и да те държи. Нали? За този порок. Компромат. Да, да ти правят компромат. И няма да те приема, няма си човека да кандидатиш. И този човек е бил чист, свят, светец и затова са настръхнали срещу него. Но обаче, защо? Защото говори истината. Той казва нещо, което крайната фаза на комунизма е сатанизъм. Е, как ще му простат комунизма? Крайната фаза на комунизма е демонизъм. И затова някои хора са завършени така. Крайната фаза на анархизма е демонизъм. Защото на времето нали, анархисти и комунисти те отначало са заедно, ама после първо да вземат властта, а после ги отпърдат. Но ние не има нищо общо, нито с анархисти, нито с комунисти, защото не може да има комунизъм, не може да има братство. Не може равенство да има. Не може един е мързелив. Вчера работят такива алпинисти ми правят отвънка това мазилката. Един работя се къса, он освещава на там, пуши цигари, оди на там, он отгоре му вика, ей, мързеливец, и сега може тя двамата да са равни. Ви не може да се равни. Един е по-трудолюбив, другия е по-мързелив и не може равен. Нема равен. Не се заблуждавайте. Това... То е измамно това, което... Това е измама, една лъжа. И това нещо е измамило много честни хора. Да знаете, че много честни хора са били излагани от това. Мои роднини, професор, го питам, абе, кой ти излага? Та прията, абе, викам, много лъжиха, много обещаваха, бе. Ма много обещаваха. Ами така, те обещават, те би всичко обещават. Така че на големите обещания не дейте много да се хващате. Така ще бъде, всичко ще бъде наред. Не може да бъде. В света скърби ще имате. Това е. Сега тия обещания са по амвоните. Всичко е платено, седаш, едеш, биеш, нямаш проблеми. Исус е платил. Нема нужда от нищо. Да. Нема нужда да си, да страдаш, да боледуваш. Нема нужда. Нема, ама Бог допуска. Виждаме, че Бог допуска. И тия, дето говорят, нали, някой Бог да ги помилва, пастир, ей, как не се намери. Някой в България вика да има дарба да такава дарба на изцеление да могат да оздравяват хората. Дарбата на изцеление си действа тя, тя не е на некои, тя е на Святия Дух. Святия Дух си действа с тази дарба на изцеление. Обаче трябва да се изпълнат условията. Човекът трябва да се покая, трябва да изповяда греховете си, да ги остави и тогава изцелението е готово. И така този сега питат го главния вербовчик Иван, този Дмитър, как ти казваш главния вербовчик? Бончо Асенов. А? Бончо Асенов. Имаш да, Бончо Асенов. А той преподавател в момента е професор. Абе, професор е той, като му казах, че... че Перечатните пастири са поискали да ми забранат служението. Първо евангелска, той му се обърнах очите, е така. Обърнах бело, само бело. Ааа, е така сега. Тия! Само това каза. Тия! И той казва, питам, защо той е свещеник, уби митрополит Борис. Защото е закачил жена му.
подлеци, големи, големи подлеци. Големи подлеци. Той е свят човек, че закачи на тоя пияница жена. И затова отишъл от църквата и го е застрелял. На Димитров ден. На тоя ден. Тогава стар стил е било Димитров ден, да. Стар стил. И затова е Димитров ден, а всъщност е днес. Е днес, да, защото на стария. Стария стил, стария, новия стил. А и тук някой ме питаше, кой ме питаше скоро? За 24-ти, там ли ни биха, 24-ти в Елимпери, защо се празнува на 24-ти? Абе, няма значение, бе, дали е на 24-ти? Празнувай Рождество Христово и се радвай, че се е родил Спасител. Не мога да докажа дали на 24-ти или на 25-ти, дали е на тая и на оная дата. И само се препират хората. Имало 4 дни закъснение там в тоя календара и затова било на еди коя си дата. Това е техна работа. Аз празнувам Рождество Христово. Господ няма да ме убие, че на 24-ти или празнувам на 6 януари. Старостилците, и аз бех на... Поканиха ме на едно. Покана ми пратиха от митрополията. Некакво... В залът там да е на сбирка, празник. Не, пратиха ми от митрополията покана и избират епархийски съветници на събрани. И там имаше един свещеник от Бистрица, помниш ли го? Дядо Драго? Дядо Драго. И дойдоха и такива старостилци, някакви като се фанаха за тия нито старостилците, че истината, те са в истина, те са това. И той вика, ей, братя, чуйте ме! А ей, идва времето, когато ще се прожектира един много, много дълъг сериен филм. И ще започне сериен филм и от негово светейшество, от раждането му до смъртта му. После на Дедо Драго от раждането и после на старостилците от раждането и ще се види какво представляваме пред Бога. Така че виж си греховете и се покай и остави, дали стария, дали новия стил, пазиш Господ, че те приеме, ако се покаеш. Това е Дядо Драго, той трима синове свещеници, ама те нещо закъсахме. Един от тях беше много дълго време добър Васил в Симеоновската църквичка Светия Архангел Михаил. Тя празнува днес. Днес му е празник. Неговата църква. Аз бех на Гердьовден, на Бистрица. И Дядо Драго там наредили такива курбани, агнета, нали, на Гердьовден, а и довели сутринта някакви агнета, такива живи агнета, той да ги помаже нещо да се моли и дигна ръце там на поляната пред църквата и като и... Господи, 2000 години след Твоята жертва на Голгота ние още се занимаваме с курбани. Моля ти се, благослови тия хора и тия трапези, вика да говорят за тебе, не за ядене и пиене. Дигна се така и моли, ама от сърце се моли там на поляната, запомнил се го. Дядо Драго. И така. Така че, наистина, ако някой има курбан и обрекал, той трябва да си изпълни оброка. Но да не се чита, че това е за прошка на греховете. Защото още продължават някои хора по селата на Гердьовден. Заколи агнето, вземе от кръвта и маже по вратите. А това вече е минало. Кръвта на Исус ни очиства. Кръв, казва апостол Павел, от телци, от кози, от агнета, не може вече да ни очисти. Кръвта на Исус ни очисти. Кръвта ти Исус е и затова е страшно тия пък баптисти и Господ да ги благослови, дето се подиграват православните, че призовават кръвта на Исус. Ами тая кръв
на Исус, тя е, която очиства. Тя е, която очиства. Ама тя кръвта му е отекла там на това, каква кръв. Ама тая кръв продължава да действа пред Бога. Само като каже Исус за мен или за тебе и си болен, Отче, моята кръв е проляк за тая душа. Помилвай и Господ те помилва. Това е. Така че да си спомним за тия мъченици на вярата. И нека да ме чуе Тадео, дето гърми от там на Бачакиро. България, вика, никой не е пострадал от комунизъм. Никой не е пострадал. Къде не е комунист? Не се сетих тогава да му кажа за Борис. За митрополит Борис. Го питам. Същата работа и тук на подобене. Той Бог да го прости, той е пастир, той... България не сме пострадали. Какво сме пострадали? Торос, свещеника, ти разказваш също за един такъв случай. А в... тук има едно селце по пътя към племен, Торос. Той е Ловеч... Торос? Торос, да. Да, знам. Свещеника са вовлачили така с мотор. Не са дали да видят в ковчега какво е положение, той е разчленен в ковчега. На парчета. На парчета. Късали са му крака и глас. А този това ми го е разказвал тази в църквата в Саранци. Значи това е, аз го познах това, Георги Борисов. Нали на мен ми каза Господ. Видях един, ето ангел, един ангел стои пред една бездна. Стои пред една бездна и ми казва, хвърля ли някой долу, оттам излизане няма. И ми казва за Цвета и Димитър от Бачокиро, които ходят на църква на Бачокиро и ще отидат там. Двамата, да отида да им кажа, за Цвета и Димитър. Блудстват, нали тя е вдовица, той е Евгений. Ще ги пърля долу и оттам излизане няма. А сега чакам да ми докарат Георги Божилов от Макоцев. И аз се качвам на други ден на влака, Георги Божилов във влака. И той се обърна към мен и каза, видиш ли тая ръка? С тая ръка съм застрелял над 350 фашисти. Не фашисти, а гадове. Гадове. Над 350 и аз си казвам, леле, той... Разплакали 350 български семейства и се хвали. И се хвали. И тая жена ми каза от Саранци, вика вързал е свещеника за мотора с едно въже и го е влачил от Саранци до Чеканчево, там некъде, до някакво дърво. И там на дървото е бил вързан сина му. И там пред сина му имало е в мотора една туба бензин. Е налял баща му вече бил, нали, като е влачен 2 км, залял го е с бензин и го е запалял. Садист. Е, какво е това? Садист, извер. А? Какъв човек е? А знаете ли към, това ви казвам, нали, Бог да го прости. Обаче очите му веха, бялото беше червено. Такива, кървясен. Като ме погледна, значи като някой се е гледам вълк или някакъв звяр. И знаете ли какво ми казва Господ? А сега вика, нали, като мина тази история с влака, а сега иди в църквата Света София и запали една свещ за здравето на Георги Божилов. Господи, на това ли че годно да му пала свещ? На това ми е се убил мой братя българи, 350 души зачернил семействата и аз да ходя да му пала свещ. И Димо запали една свещ. И аз отидах и запалих една свещ там на един свещник. И така казах, Господи, ето изпълнявам заповедта ти. И след няколко дни Уйчо ми сънувал сън, тя го знаеше Георги Мечкаров, а те живееха на една на улица в Подуене,
живееха близко, на една улица живееха. А ви вика, сънувах сън. Една дълга маса, натрупана, и едни хора весели, щастливи, лицата им, а на края на масата вика, нещо като котър за прасе с дебели такива талпи, заковано, и там лежи в мъртвотията, вика Георги Божилски. Абе, дали е жив този човек? И аз имах един колега там в Хизлото от Макоцево. Отидах при него и викам, абе, нещо знаеш ли за Георги Божилов смит? И той каза, умря, той е звяр. А хората са чули в Макоцево, че той е викал, има била там. Не съм виновен, не съм виновен. А, никой не и хората, чувал съм, че такива хора не може да умре, не го иска дяволът. Да. И затова може би Бог ме прати там за здраве да му, а не за смърт, за здраве и за да може да си отмин. А Бог, разбирате ли, че Бог скърби за душата на Георги Божия. Бог скърби за душата на този убит. Бонке, не знам дали сте го гледали, аз гледах това предаване. Райхар Бонке, Бог му казва, идва при него един, вика, аз съм есисовец, избил съм много евреи, пърдал съм ги там в пещава. Убивал съм ги, нали, аз съм ходил на екскурзия в Бухенвалд, застава еврей на уш, му мерят това, височината, колко е висок, а точно зад тук на врата е отвора на пистолета, който го стреля и го стреля там и на едни такива вагонетки, город ги и с торта долу в равнината торът картофите с торта от тия. И тоя есисовец идва при Бонке, и му казвам, Бонке, аз съм такъв, убиец, избил съм толкова евреи, това съм направил. Моля ти се, помоли си за мен. И той, Господи, как да се помоля за това убиец? Как да се помоля за това? Бонке, моли се. Помоли се. Ма той избил толкова по твоя народ, по Израил. Бонке, помоли се. Вика, аз като се помолих и той почна да крещи и да вика, пълен съм с зми, пълен съм с зми, съскът, съскът. Той продължава да се моли и да каже, Бонке, свободен съм. И Бонке казва, вие разбирате ли Божието мислене? Вие разбирате ли колко Бог скърби, колко е ценна една душичка на убиец, на крадец? На прелюбодеят, а ние сме готови да ги пратим всичките в ада. А Господ иска тия хора да спасяват. Но какво да правим? Да се покаят. Да се покаят, но сега Бонча Зенов казва, че една монахина му е пророкувала, че той ще отиде в рай. Да. А говори, че... Тая монахина е сътрудничка на държавата. Нема я... Ара, такова ще ви каже тая, каква беше, Харитина. Иде една монахина Харитина и почна да говори там и ние веднага и сестра Васка веднага. Господ Вас, веднага като видат униформата на монахината и може ли да преспи при Мара Пачова. И казала на Мара, сестра Мара, аз съм спала много пъти с Петър Вълни, не се притеснявам. Сериозно, такива неща е говорил. Питай Мара Пашо, и викаме, и какво ти каза, и как е спала с мен? И ми вика, спала в неговото легло, вика, и той ме зави и вика, спинкай, Чазо, спинкай. И какво направим сега? Монахина, милост, болно от рак, достатъчно се моли. Не е била в манастир тази жена, никога. Не знам,
носа, ходи с униформа. Като майка Мария. Може да се и дали като майка Мария. Дали са униформата от държавна сигурност? Може. Така че такива неща ще има, да ни клеветат, да плюят, да говорят, не се очудвайте, не се очудвайте. И аз съм сигурен, че не знам, трябва да питам сестра Мара Пашова, ти повярва ли? Повярва ли, че тя е спала при мен? Защото е важно дали ще, дали ще вие, тия неща идват да, да ви изпита Господ. Вие какво мислите за това Петър? Я не му вярвай много. Я не му вярвай, аз съм спала с него. Прощава ми, Господ да й прости. Не искам тая Харитина да отиде в ада. Обаче може да отиде, защото тя разнася други клевети за много ми такива митрополити, че са обратни, че митрополитите са обратни и че събират в един апартамент там до халите и не знам какво си, и тя ги разнасилира. И тя е монахина и говори за митрополит. Може и да има такъв, може, ама не са всичките такива. Не мога да говорим. Може да има, но трябва да внимаваме какво слушам. Как слушам? И дали ни харесва това да го слушам? И тази пет, където тия пита, а защо на тебе ти харесва? Дали Дева Мария е грешила? Защо питаш? Защо искате Дева Мария да е грешила? Да, имала грехове. Защо искате? Не е грешила. Сигурен съм 100%, че не е намерил никакъв грех Господ ви в това момиченце Дева Мария. Защото той я е държал от отробата на майка си. И аз вярвам, че тя е родена от Святия Дух в майка. Нейния баща е дядо бил. Не да знаем каква е историята и ще видим един път. Може, избрал я единствената в целия свят. И по нейна дреж се говорят, защото кой го говори? Който на такава му се иска да бъде. На него му се иска така. Който е порочен, иска и тя да е порочен. Иска и тя да бъде. Нали? И той да бъде такъв. И митрополит Борис и той да бъде такъв. И сигурно Бончо закача жените на некои, а той иска и той, и митрополита да е такъв. Не може. Внимавайте как слушате, защото за това ще бъдем съдени. Дали ще повярваме на лъжата и на колесата, или ще повярваме на истината. А кой вярва на лъжата? Оне, който не иска да вярва на истината. Господи, прости ни, че малко почитаме Твоите мъченици и Твоите свети, и ето на този ден е загинал. Той е верен служител, митрополит Борис, убит на имения му, на рождения му ден. Ние те молим, Господи, да ни простиш, че малко почитаме и със страхопочитание сами пред Твоите архангели, ангели, Твоите служебни духове, които Ти изпращаш в църквите, за да ни избавят, да ни помагат, да ни защищават. Да, ние Ти благодарим, Господи, за това помещение и върмечето освещено. Алелуя! За това място се извършват богослужения, литургии, възпоменания за Твоите страдания. Ние се молим да благослужи свещениците. Това си всички уния, които посещават Твоя характер. Амин. Ние те молим да благословиш всички служители, верни служители на православната, на католическата, на евангелската църкви. Молим те, Господи, благослови ги, пази ги. Уния, които са станали информатори, предатели, дай ми на тях дух на покаяние да не бъде на служители. Да, Господи. Мили се и на тях, Господи, и помилвай ги. А тия, които нас са ни предавали, нас са ни поветили, от сърце им прощаваме. Да. Прощаваме им, Господи, и Ти им прости за всяка клевета по, по наша дред. Слава да бъде ни ми бъде. Да, Господи. Благослови болните по болничите лежа,
благослови болните по домовете, благослови ония, които са в отеснение, които са гонени и преследвани заради Твоето име. Молим Те за мир в Украина, Господи. Молим Те, братя се избиват едни други, Господи. Молим Те, Боже, вразуми ги тия, които подклаждат войните, Сине да ви досмили, че за нещастието на тия хора украинци, ние благодарим, че тия украинци, техните деди са пленили Осман Паша приплемен, украинския полк е пленил, там са загинали. Кръвта на украинци е пролята там в племен, Господи, за нашата свобода. Мили се сега за тия техни потомци, които са в тия, в други кръгове, където ги избиват. Смили се на тях, защити го, пази ги и дай мир на Украина. Амин. Мир на София. Амин. Мир на България. Амин. Мир на Йерусалим. Амин. Мир на Израел. Алилуя! Сега благодата на Господа Исуса Христа, любовта на Бога, съобщението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С родовете ни. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Слово и срещу.